Оказа, че съм на запис, съм въпуснал. Айде. Приказвайте си малко, тогава дайте видим алпиниума. Това е той какво дърво е? Той? А той какво е? Ябълка той. Това си крушени ябълка. Не, това е... Виждаш ли, че ще ми хубава? Да, точно я снимам ние се. Аби още ни продават, ама ги няма. Отнарите само доста. Ай, грибючите тъжнани. Не бе, то всичко е на бол от нарци, няма проблем. Аз като видя пилотоички ги хвърлям. Валя не сме колко много бях. Ма ти всичкото на болото е такова, мака. Ма с грибючите и те ли тръгнали, Ваня? Те къде са? Как? Тук ли? Тук ще има люлка отдолу. Ще бъде цементурана. Да. Ще бъде люлка с керамични люлка. Такава красиво ще бъде. Оградата е, които свърха стъргах, ама съм изтъргала пъчки с телена четка да махна ръчата. И е един дънчна, като излязна